Добър ден, плюс-минус започва. Аз съм Владимир Сиркаров. Здравейте от мен, Кузман Илиев. Регулярно в предаването следим какво се случва с цената на тока, особено от гледна точка на как тази цена се отразява на индустрията и конкурентоспособността на българския бизнес. Господин Васил Велев, председател на управителния съвет на Асоциацията на индустриалния капитал в България, ни гостува. Здравейте, господин Велев. Здравейте. Здравейте. Едно от събитията, които вече доста време се очаква и се коментира, е прекратяването на тези дългосрочни договори на държавата за изкупуване на високи ценови равнища над пазарните нива с американските тецове. Само че се появяват спекулации за това дали, ако се стигне до взаимно разбирателство и прекратяване на тези договори, ще има реален ефект върху спад на цената на тока, първо, и след това има и други въпроси, които след малко ще ви ги навържем. Дали няма да има неустойки, дали няма да има проблеми за данъкоплатците? При всички случаи ще има реален ефект. Достатъчно е да видим финансовите отчети на тези централи, да видите едни сериозни печалби, едни много сериозни парични потоци, които всъщност неправомерно се изземват от домакинствата и от икономиката, от индустрията, и с по силата на тези договори, изключени в миналото, се дават на две предприятия. Това са Контур Глобал Марица Исток 3 и AES Марица Исток 1. За двете централи годишно, в рамките на един регулаторен период, пред мен е решението на КЕВР, ние надплащаме 400 плюс 300, 700 милиона лева. Това го плащат домакинствата и икономиката, и индустрията над пазарната цена. Това са едни пари, които неправомерно се изземат от хората и се дават и това на тия две предприятия. Само за Контур Глобал са 301 милиона. По тази причина правителството заедно с НЕК предприеха стъпки за преговори с Контур Глобал за разтрогване, като и двете страни да са окей, за да може процесът да мине гладко. Каква е ситуацията към момента? Да, ние приветстваме това решение на правителството, определяне на екип за провеждане на тези разговори, и насърчаваме и вярваме, че ще има бърза развръзка, защото, пак повтарям, сегашната ситуация влошава конкурентната позиция на българската индустрия. Именно тази висока цена на електроенергията препятства инвестициите, а не развалянето на такива договори, които противоречат на правото на Европейския съюз. Да, защото съюз. Тезата и контратезата е, че ако се развалят договорите, това ще подплаши и външни инвеститори, особено сега при предстояща криза, не е добър знак. Не развалянето на договорите от отдавна плаши инвеститорите, защото води до непазарно изземване на доходи от тяхните има инвестиции. Има ли, господин Велев, опасност от неустойки, защото държавата казва, инвестицията вече е изплатена, обратно от Контур Глобал твърденията, разбира се, биха били, че не е. И съответно всеки защитава различна теза. Българското правителство е наело много авторитетна международна консултантска компания Frontier Economic и тя потвърждава и нашите разчети, които много отдавна са направени. Че инвестицията е изплатена. Тоест, а има ли отговор от Контур Глобал? Невъзстановимите така наречени разходи са възстановени. От тук нататък, ако някой ще получава държавна помощ, тя трябва да бъде санкционирана, тя трябва да бъде одобрена по правилата, които съществуват в Европейския съюз. Защо точно тази компания да получава държавна помощ, а не някоя друга? Само да уточним, Контур Глобал имат ли позиция по тези разчети? От балансите. Контур Глобал, предполагам, че са запознати с тези разчети. Но няма позиция дали ще правят собствени изчисления и така нататък. Има ли яснота по вижте, тази? При всички случаи, когато една компания е облагодетелствана, защото тя е облагодетелствана неправомерно. Българските домакинства плащат 100 милиона отгоре в сметките си за ток, индустрията 200 милиона и тия 300 милиона отиват в една компания, в едно предприятие. Естествено, това предприятие да се чувства много комфортно така и да прави всичко възможно, за да запази тази ситуация колкото си може по-дълго.
Но нормално е ние да се запитаме в свободна държава или живеем, или сме роби. Да. Защото трудът на хората се ограбва с тези 300 милиона от тази компания. Но все пак година. Са договори. Да. Пак са... Разбираме тезата, господин Велев. Обаче, ако те не се съгласят доброволно да прекратят тези договори и решат да си търсят правата на арбитраж и сумата се окаже, че повече от тези пари, които преди малко вие казахте, има ли смисъл да се разсъждава в посока прекратяване на договорите? Защото имаше така благодаря. Ако не се съгласят доброволно, трябва да се прекрати договор едностранно. Такава практика в Европейския съюз вече имаше. В Полша, в Унгария съществуваха подобни договори. Те се прекратиха. Там, където имаше арбитражи, те се спечелиха от държавите. От държавата. От държавите, а не от топлоцентралите. Няма за нас абсолютно никакъв риск да загуби държавата и хората, ако се действа по този утвърден сценарий и механизъм, който в Европейския съюз вече е проигран. Това не е някаква новост, не би било някакъв прецедент. Може ли да кажете колко би спаднала цената на тока, вероятно в проценти, ако тези договори бъдат прекратени, да го наречем? Вижте, само от единия договор, за който сега се говори, тъй като за него има мандат правителството Марица-Исток 3 контур Глобо, надплащането е 9 лева на мегават час. 9 лева. Не една стотинка, а 9 лева на мегават час. Оскъпява този ТЕЦ и този договор цената на електроенергията. Тоест, ако е 100 лева, това са 9%. Да, защото тезата е, че толкова от въглища така и така ще поскъпва с оглед на това, че и квотите стават все по-скъпи и няма да има значение дали има тези договори с американските централи. Напълно несъстоятелна теза. При всички случаи с тези договори цената ще бъде много по-скъпа, отколкото без тези договори. Нормалният начин е, ако не можем без ТЕЦ-овете в Маришкия басейн, да се проведат да се изработи съответния механизъм, той да се нотифицира, да се одобри по правилата на Европейския съюз от Брюксел и на тази база да се проведат търгове. Който иска по-малко, т.е. който иска да вземе по-малко пари, той да ги спечели, а не така да се дадат на една компания по силата на грешно сключен договор. Нарекохте го държавна помощ, нали така? Абсолютно категорично това е държавна помощ. Ако това е държавна помощ, обаче Европейската комисия има ли позиция и ако няма, защо няма? При положение, че ясно е, че Европейската комисия не толерира държавна помощ. Всъщност, ние трябва да бързаме преди да се появи, защото позиция на Европейската комисия глобява държавата. Защото неправомерно е дала тази държавна помощ на определени компании и Брюксел глобява в такъв случай държавата да плати тази глоба. Тоест, втори път ние да плати. Тоест, добре, че Европейската комисия се забави. И ние така трябва разбирам да бързаме преди да се е случило Венев, това. Кажете, как ще изглежда пазара, разбира се, възможно най-просто и ясно, така наречения свободен пазар, ако се прекратят договорите, по какъв начин ще се формира цената, за да може и хората да се успокоят, че в крайна сметка нещата ще вървят по канален ред, че ще има регламентация и всичко ще е окей. Okay. Цената ще се формира така, както във всички страни в Европейския съюз. Няма да има непазарно изземване и свръхобогатяване на една компания. Тоест, няма да има такива свръхпечалби в една компания, ще има по-добра цена на електроенергията за всички. И за домакинствата, и за индустрията. Вижте, това е обща позиция не само на всички работодатели, а и на и двата синдиката. Ние няма да издам голяма тайна, ако кажа, че ние сме подготвили в резултат на дълги преговори проект на тристранно споразумение между работодата и синдиката и правителството и там по този въпрос е казано буквално следното. Незабавно прекратяване на държавната помощ за двете централи, да не им казвам дългите имена, национална програма за трансформация на комплекс Марица-Исток, включване на България в програмата Въглищни региони в преход. Това е одобрен текст от 6-те организации. 4 работодателски и 2 синдикати. Синдикатите коментират ли другата теза, че въглищната индустрия ще страда, тъй като тя като основен платец разчита в случая в тези региони именно на централите и ако те бъдат от една или друга форма ударени на пазара като излязат, това ще се отрази и на самите централи, оттам безработица, хората излизат на улицата и синдикатите веднага вижте, ние се алармират. Трябва да вървим организирано към и планирано към ниско въглеродна икономика. В противен случай тя ще ни връхлети с много тежки последствия, защото квотите вече
струват над 25 евро. До 60 ще стигнат за тон. Тоест, ние ако не предприемем организирани действия в тази посока за ограничаване на поетапно на производството, за преминаване на населението, на заетите там към друг вид дейности, това ще ни се стовари изневиделица и ще бъдат много тежки последствията. Така че това синдикатите го разбират много добре и затова сме записали този текст. Включване на България в програмата Въглишни региони в преход, която се и подпомага със средства от Европейския съюз. Господин Велев, от тук насетне какво да очакваме? Преговорите, в какви срокове, евентуално арбитражни процеси, какви са стъпките от тук насетне, за да са наясно и нашите зрители, в какъв период може да очакваме вече финално решение? Аз ще ви изразя нашата позиция в случая. Не мога да твърда, че точно така ще случи, но най-добре, най-правилно би било този договор да се развали в следващите няколко седмици, така че самата централа ТЕЦ Контур Глобал Марица Исток 3 да може да участва в търговете за капацитети, каквито се подготвят от Министерството на енергетиката и Български енергиен холдинг до края на годината. На тази база, нотифицирано от Брюксел вече, ще може да се плаща ограничена държавна помощ за допълване на капацитетите в тези години на преход. 20 секунди. Тоест, това е таймингът, това е графика. Трябва съвсем в обозримо бъдеще да се прекратят тези договори, за да се интегрира пазарно тази централа заедно с ТЕЦ 2 и с другите въглищни централи. Ако американските централи излязат на свободния пазар, очаквате ли заради по-голямото предлагане да спаднат цените на тока за бизнеса, така да завършим като прогноза? При всички случаи цените ще спаднат, защото сега имаме едно неправомерно обогатяване на тези две дружества за сметка на високата цена на ЕО. Добре, разбрахме тезата, господин Васил Велев, председател на управителния съвет на Асоциация на индустриалния капитал в България. Да видим какво остава до края.